Здравейте в моята Gold Survivor. Тук довърших мощното, събрах малко дърва тук. Така. Да. Ще отидем да направим видеографките, за да не падам в водата. Така. Ето тук. Как се правяха сега тези оградки. Нещо къде беше. Не виж така. Да. Това е също да почне. Да. Остана за едно купче. Така. Сега беше така. Нали? Да. Така, това. Последвам всички. И така ще направя. Тъй по... Така. Може да не стигна до още. Да, ще не стигна определено. 16 обратки не знам, може да му стигнат, но не ми се вижда. Добре, да му стигнат. Така. Дъжд. Ще му бъде след това. И едно да точно стига. За колко да търси отиде е добре. Така. Тук да помня. Не ми стигнаха. Машло. Дашло малко. Ей, да не са стигнали тук. Така. Има крави. Да. Знам дали имам чест. Това е втори епизод, но пък ще нямам чест. Така, да ще стигна. Аз май някъде имах чест и в него имах пъчки. Тук си имам 4 бе. What the fuck? Да направим пъчки. Не знам. За 60 пъчки. Почти стак. Възможност да правя ферма за крави. Това е един стърлак. Не знам какво така възможно. Да. Бе. Да направим само кратките. Така сега.
На 14 обратки. Мисля, че няма стигнат, защото... така. Така. Точно още не. Още точно да сакате с... да. Напишете в коментарите дали на клипа много лаги. Ако много лаги, извинете много. Сваля друга програма и ще снимам с нея. То ще изпробвам дали на лаги. Защото аз нямам време да го проверям клипа, защото стана понякога доста дълъг. Даже първият като го видях, гледам 30 минути, като го качах. Да. Да, може да качвам почти всеки ден. Почти. Не знам, защо не видях дали имам чест и дали имам такова в него. Тук мая да я пропуснах. Така че. Почти. Не сега. Така, да видя да имам чест. Да. Мисля, че беше достатъчно до такова, обаче вече като съм започна. Да се довърша. Така, не снимам сам пички. Аз нямам нищо. Аз нямам даже. Много смешно. Така. Готово. Много голям чудо. Как нямам пъчки. Да ви кажа, че може да зацепвам на времето. Аз пък на времето на време може да лаги много. Дай в целия клип май ще лаги, защото на мен е страшно много лаги с тая програма ми отвърва компютърът. Хем такова. Хем не снима хубаво. Да, понякога като снимам, то размажам нещо. Не мога да се види нищо. Виждаше кръгло. Добре, че го нагласих, там трябваше нещо да направя. Един там пич ми го прави това. И ще му кажа. Да му свали, даже тази програма ще му кажа да му свали по-хубаво, защото там страшно много тъпо. Просто не мога да ви изкажа. Да. Така. Исках ето този стълб. Ето като да беше обработен. Не обработен, но да му всъщност. О, как ще е да хубаво. Аз ще хода никъде да дърва, защото много мразя като събирам дърво. Тъскай. И да, то може клип да не е чак толкова дълъг, защото нямам време просто. Така. Да. Тук не се знае колко ще направят такива дървете. Добре. Окей, пак не остана едно закупчение. Ами доста са 40 нещо, обаче му трябва толкова...
6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, 7, 7. От така. Да. Защо са оградки? What the fuck? Добре, тази оградка може да почна да върши сета. За музик да се направи чиста, да се направи легло. Още нямам се. Все още, ако умра, не знам. Всъщност тук има две овци. Ако намеря айрон, не две айрон, ще направя такова. Как беше това бе? Ножица. И ще ги сега такъм работа. Ако да знаете, ви пускат повече вълна. Повечето от вас ще знаят. И да. Така. Да. Ах, супер. Така до тук ще го оставя, че по-нататък ще го продължа това. След много съм заеца. Просто много. В играта да играя. Съм заед. Не. Някъде тук. И що? Защото трябва да се направи. Трябва да се направи неговата чест. Защото там има две крави. Тоест пък две крави две овци. Там има две вълна. Добре, ще убия тази овца. Окей. За къде ми пусна вълната? Не, нямам вълна. Ец вълната, не, къде ми пусна вълната? Добре, окей. Едно що? Там има една. Ще убия. Може с меч. Или пък аз свърша работата, няма убия тъп овци. Тъпо ми е просто. Скучно ми е. Много ми е скучно. Но викам, айде да направим. Така. Аз снимам два клипа на ден, обаче го качвам един днес, до другият утре. Тая побеца не... Сказах го своя, всякой го знае, който ляпцата. Така... Има една моя бачовчета на досадна така. Мога да кажа. И да, може да не се чуя много силно в клипът, но клипът също може да лаги, но аз проблема си, както ви казах, да бе, може да се направя после може да се направя не лодка. Да. Където епизод ще сложих този чест. Така. И какво? Е така да се направим нещо като мина. Само после ще продължа няколко пара, само е така. Нещо като да имам. Добре, и това ще ми е мината. Да. Благодаря, че гледате този клип. Абонирайте за мен. И... И... Да.
Čau. Čaudy. Ještě jednou dát. A tak. Jak to jde? Jde.